Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Горене. В случая това е кухненски пирамидален аспиратор от иноксов цвят, като моделът е DK6315X. Виждате, това е тялото на аспиратора. Аспираторът е с големина 60 см. В момента защитното фолио отгоре пречи малко да видите иноксовия цвят. Ето тук по ръбовете бихте могли да заведете нормален инокс. Управлението е с бутони, които се натискат. Максималната мощност на аспиратора е 372 кубика. Има два панела. Има си и собствено осветление. Хубав компактен вариант с прилична мощност. Я пак да го обърнем. Виждате пирамидата. В комплекта си с включен кабел. В горния край се монтира въздуховода. Той си има декоративен въздуховод. В случая отново виждате фолиото отгоре, но реалният цвят, както тук може да забележите, си е пешния инокс, който се използва при производство на аспираторите и декорирането им. Ето елементи, които са включени в комплекта. Крепежите. Има си крепежи, съответните инструкции за монтаж и съответната търговска гаранция. 36 месеца. Която е в срок на 3 години. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.